Фризьорка от Созопол сбъдна дългогодишната си мечта да подстригва под вода. Христина Кюмурджиева за първи път се гмурна в дълбокото. За предизвикателствата, за които възраст няма, и за смелостта да сбъдваш мечтите си, разказваме в следващия репортаж. Христина избира почти летния октомврийски ден, за да съчетае любовта си към фризьорството и към морето. Искам да покажа, че фризьорството не е само професия. Фризьорството е изкуство, усещането е невероятно. Ние, които сме тук на морето, просто наистина сме благословени, че живеем на морето. Обмисленото 4 десетилетия желание се случва изведнъж, след като среща водолазен инструктор Найден Недев. Всички сме мечтатели и трябва да си помагаме. Една мечта, за да се осъществи, трябва да бъде споделена. С помощта на подходящата екипировка и хора, на които да се довери, Христина успява да направи първата си подводна прическа. Човек е голям толкова, колкото са му големи мечтите. От подводното подстригване особени ползи за косата няма, но кой знае дали мечтата на Христина няма да се превърне в следващата морска атракция. За BTV новините от Созопол, Лора Стаматис.